подготвих тази лекция и съм готов да изнеса пред вас от позицията на човек, който дълбоко вярва в силата на политическата власт да променя обществото. Няма да чуете от мен съмнение, че такава възможност има, което означава, че дълбоко вярвам и в огромната отговорност на политиците да свършат тази работа, което факт твърде често не се случва. Това не е защото управлението няма значение, не е защото политиката няма значение и не е защото в България нещо зависи от световни конспирации или не можем да направим нищо без великите сили и други подобни клишета. Ако нещо не става, то е наша отговорност, то е защото ние не сме успели да го направим. Толкова тази лична оговорка. И няколко думи за претенциозното заглавие на лекцията. Той идва от една глава в наистина забележителната книга на английския историк Пол Джонсън. Съвременността се казва книгата. Надявам се, че тези от вас, които се занимават с история, вече са я чели. За всички други нищо няма да загубите, ако я прочетете. А главата се нарича Европейският Лазар. Тя е посветена на възстановяването на Западна Европа от пепелта на Втората световна война и библейската алюзия с Лазар, когато Христос е възкресил, съвсем не е случайна. През 45-та година, а това, че Западна Европа може за кратко време да се превърне в свободна, богата, просперираща територия отново, е изглеждало напълно невъзможно. Не са съществували предпоставките това да се случи. В земи, разтързани от омраза, пожертвали най-добрата част от населението си, най-активната, с напълно съсипана социална и икономическа база. Така че възстановяването на Западна Европа от Втората световна война действително е чудо. Но темата на лекцията не е този анализ. Той е тема на нещо съвсем различно и наистина на много сериозно изследване, като отново ви препоръчвам и книгата, в която има обяснението на автора за възможността това нещо да се случи. Въпросът тук е много по-прост. Той може ли България от едно все пак не толкова катастрофално социално-икономическо положение да тръгне нагоре? Има ли път за излизане от една доста дълбока демографска, социална, на моменти икономическа и напоследък ясно изразена политическа криза на българското общество? Криза, която с определени прекъсвания, слава Богу, продължава в момента около 40 години, от средата на 70-те години до сега. Тъй като съм роден 75-та година, това между другото е най-големия набор в българската история. Когато ние почвам да се пенсионираме, на ваше ви стане много трудно, но това вече е част от лекцията. На практика съм връстник на упадъка на българското общество и икономика, които са необратими от този момент нататък. Отговорът на въпроса можем ли да тръгнем нагоре? Аз обичам да започваме с най-честната част от отговора. Когато седим помежду си и говорим, почти нямаме събеседник, на който отговора му да е да. Истината е, че използваме едни конкретни думи, а когато разговаряме за бъдещето на обществото си, и тези думи са няма да се оправим. Понякога са няма да се оправим, това зависи просто от настроението, в което сме. Няма да се оправим, казват 20 годишните, когато говорят помежду си, няма да се оправим, казват 80 годишните, което е много лошо, но е факт, няма да се оправим, казват представителите на българския бизнес, когато разговарят помежду си. Всички по различни причини. Но ето и едната причина, отговорът на въпроса ще тръгнем ли догоре, да не е лесно положителен, е това, че сме крайни песимисти. Този песимизъм има своите причини, ние трябва да се борим и с тях. Но когато едно общество почти общо, почти единодушно дава отговор, няма да се оправим, то шанса да се оправим действително рязко намалява. Така че част от пътя към оправянето или оправията, както често казваме в България, е това да повярваме, че може да се случи. Но нека първо да видим защо няма да се оправи, за да преценим дали е поправимо. Истината е, че причините са много, но ако се опитам да обобщя, това, което ни задържа,
е стабилната трайна демографска криза, влошеното качество на живот на голяма част от българското население, както по отношение на образованието и здравеопазването, така и по отношение на доходите и възможностите за развитие, задълбочаващото се неравенство в българското население, на което ще се спра малко по-късно, и нещо, за което десни политици рядко говорят в България, но според мен трябва да се казва, трайната слабост на държавните финанси. Преди всичко друго и свързано с абсолютно всичко, което изредих, изключително високите нива на политическа и административна корупция в България. По-нататък ще видите защо смятам, че това е основното, от което трябва да започне. По отношение на демографската криза. Въпросът не е просто, че населението ни намалява, макар че това е факт. Не е просто в това, че голяма част от българите предпочитат да работят извън границите на България, макар че и това е факт. Ние постепенно се превръщаме в нация от емигрантски тип, а единственото, което моля, е да не драматизираме този факт. Много нации, които в момента са проспериращи, са били или продължават да бъдат нации от емигрантски тип за голяма част от историята си. Със сигурност решението не е в това да се върнат оградите по границите на България. Това ще реши един единствен проблем и то е, че част от хората ни заминават за чужбина. Но ще задълбочи със сигурност абсолютно всички други проблеми, пред които сме изправени. Безспорно е, че част от хората, оставащи и избиращи да живеят в България, имат все по-слабо образование и все по-слаба професионална подготовка. Това ги прави хора, които трудно успяват да си намерят работа. Тежък показател, може би най-тежкия, е, че България продължава да бъде страна, в която има ясно изразена безработица и в която бизнесът твърде често не намира подходящите кадри, които да работят. Това е вече социално-демографска криза. Самото намаляване на населението в един период от историята няма нищо трагично. Факта, че повече хора предпочитат да използват свободата да пътуват, няма нищо трагично. Когато обаче има едновременно безработица и недостиг на работна ръка, виждаме, че в самата структура на обществото има сериозен проблем, свързан с способността на хората в сегашните условия, в това, което им се предлага в момента, да могат да поемат предизвикателството да работят. Явно мнозина от нас не притежават необходимите качества, за да могат да работят. Хората, родени в средите на малцинствата, хората, родени в по-малките градове и особено в селата, хората, родени в бедни семейства и особено в разделени и проблемни семейства, в България имат твърде малко шансове в момента. И много важно да осъзнаем, че това не е техен проблем. Това не е проблем на давещите се. Това е проблем именно на тези, които седат на маса, обсъждат как върви бизнеса им, казват няма да се оправим и тяхното следващо изречение няма да се оправим, защото няма хора. Ниската квалификация на голяма част от хората. Факта, че ниския старт в обществото предопределя често пъти ниския финал, е проблем преди всичко за тези, които биха искали да имат кадърна работна ръка, за да могат да развиват и разширяват своя бизнес. На второ място, разбира се, проблеми за цялото общество, тъй като, както казах, то спъва неговото развитие и голяма степен руши неговата структура. Наскоро видяхме един много класически пример. Нашия сънародник, който на 18 години е прият едновременно и поканен с пълна стипендия едновременно във всички университети от Брашляната лига. Майка чистачка, баща шофьор, преди да стане чистачка в щатите, майката не е била преподавател в университет България, въпреки че има и такива случаи, е била пълнач на количка в една от мините в Югозападна България. Тоест, в Америка е известна, между другото, широко със своите социални неравенства. Както има неравенства, така има и ясна система хората да могат да развиват талантите си, независимо, че тръгват от много ниско ниво. От нивото на полулегален емигрант, от семейство, което не знае английски в англоязична държава и което няма никакви професионални компетенции. За съжаление, това, което се случи с този българин в Америка, е много по-малко вероятно да се беше случило с него, ако беше в България. И тук наистина трябва да сложим акцент.
Тъй като темата за демографската криза и нейните социални аспекти е тема, която коментираме непрекъснато и всякакви гениални спасители се появяват постоянно, искам да кажа много ясно мнението си. Решението на демографската криза не е в това вие да раждате повече деца. Защото тази глупост ще я слушате много често. Вие ще раждате точно толкова деца, колкото смятате за уместно и точно в този период от живота си, който смятате за уместно. Историята на българската демография показва обаче една много ясна връзка. Когато българската икономика върви нагоре, се оказва, че българските семейства могат и искат да раждат деца. Когато българската икономика трайно върви надолу, се оказва обратното. Много бързо, България особено в това отношение, но това вече е съвсем отделен въпрос, много бързо намалява и раждаемостта. Така че не е въпроса да стимулираме, насилваме или обвинително принуждаваме със силата на социалната принуда хората някак си да правят повече деца. Въпросът е да създадем условията, които от една страна наистина да насърчат семействата да върват по този толкова естествен път, че нямат нужда от никакво убеждаване по медиите, а така и тези семейства, които са взели това решение, да не предпочитат задължително живот зад границите на страната. Да си даваме сметка кои са проблемите, които задържат развитието на обществото ни, а не да измисляме изкуствени начини да преодолеем криза, която се корени съвсем другаде. А проблемите се наричат сравнително просто. Недостатъчни приходи в бюджета, корумпирана публична власт и корумпирана администрация. Аз ще започна с приходите в бюджета, а след това ще кажа защо този проблем не може да се реши без да се решат другите. Факт е, че българската държава и българският бюджет не инвестират достатъчно нито в хората си, нито в болниците си, нито в пътищата си, нито в железниците си. Това е нещо, което ние всички виждаме. Ние не можем да кажем, че парите за образование или наука в България са достатъчно, след като в страната с най-малък брутен вътрешен продукт, те са най-малък процент от този брутен вътрешен продукт цяла Европа. Не можем да кажем, че парите за здравеопазване са достатъчно, в момент, в който отчаяно се опитваме да променим системата така, че да бъдат достатъчно поне за най-важните социално значими заболявания и за спешната помощ. Не можем да кажем, че парите за железници са достатъчно, защото хората, които ни слушат рано или късно, ще се качат на влак, за да видят, че не са. Но няма как тези проблеми да се решат, ако България просто увеличи данъците и се опита по този начин да увеличи приходите в бюджета си. Защото основният проблем на недостатъчното финансиране е слабата икономика и вторият основен проблем е изключително високият процент на кражби на публичните средства. За да използваме твърде изтърканата метафора, действително става дума за пробити бъчви и допълнителното наливане на средства в тях надали ще бъде наистина достатъчно. България трябва да реши на първо място проблема с корупцията, за да може да даде тласък и на икономиката, за да може да даде тласък и на публичните приходи. И действително, при едни такива условия да прецени дали в определени сфери не трябва да осигури възможността да харчи по-сериозни средства. Тази ситуация не се е променила особено от средата на 70-те години, за която говорих, и особено от началото на 80-те, когато комунистическия режим започва да затъва своите дългове. Тя не е продукт на прехода, не се хващайте на това клише. Тя е причина прехода да започне, защото предишният режим фалира. Той не си тръгна доброволно, той си тръгна, защото нямаше пари да продължи да съществува. Факта, че за един период от четвърт век след това не е намерено достатъчно адекватно решение, е вече проблем на прехода. И затова минавам направо на въпроса, има ли изход, който до момента не сме намерили? Има ли стена, в която сме се блъскали, без да видим къде е вратата в тази стена? И веднага давам своя отговор. Той важи, между другото, за повечето държави от така наречения бивш източен блок и в изключително тежка степен за държавите, които бяха част от Съветския съюз и продължават да са част от съветското пространство. Опитите да се осъществи пълноценна икономическа реформа, преминаване от държавна към частна собственост, тъй наречена приватизация,
и преминаване от свръхрегулирана към относително дерегулирана икономическа среда, без да се осигури върховенството на закона, винаги завършват тъжно. Това в голяма степен не е наша грешка, на нас като общество и на политиците, които са управлявали в различни периоди. В голяма степен е грешка на тъй наречената международна общност, която не си даде сметка за каква степен проядени от беззакония общества се сблъсква в страните от комунистическия блок. Има така наречената наука за прехода или транзитология, в която нашите американски колеги отчаяно и все така неуспешно се опитват да обединят правилата за реформи и прехода в Източна Азия, Латинска Америка и Централна и Източна Европа. Между другото, тези опити могат да продължат и 200 години, но няма как да станат успешни. За разлика от обществата от Латинска Америка, както и двете латино диктатури в Европа от 20 век, Испания и Португалия, комунистическите общества са дълбоко проядени от беззакони. Диктатурите в Латинска Америка, Испания и Португалия, както и твърдите режими в Югоизточна Азия, са били винаги основани на изключително здраво спазване на несправедливи, може би лоши закони и на изключително здраво спазване на принципите на частната собственост. България беше страна, която поругаваше законите и поругаваше собствеността. В такава държава икономическите реформи се намират под огромна заплаха във всеки един ден от провеждането си, тъй като преминаването към частна собственост, съчетано с беззаконие, носи изключително големи рискове, с последиците от които, между другото, всички ние всеки ден се сблъскваме. Казани съвсем накратко, всяка държава, която няма достатъчна степен на законност, в крайна сметка, остава бедна държава. Преди години, скоро, преди 4-5 години, съдбата ме срещна с един немски икономист, кандидат за Нобелова награда, неуспешен кандидат, който е установил чрез математически игрови модели връзката между корупцията при обществените поръчки и общественото богатство. Изследвал е, забележете, Дания, Холандия и Северна Германия. Трите общества в Европа, айде без скандинавските, с най-ниски корупционни нива и съответно в които най-малък процент от стойността на обществените поръчки се краде. И е стигнал до извода, че при едно средно годишно отклоняване на 1,5% от бюджетите за обществени поръчки. Тоест, корупция на ниво 1,5%, обществото за период от 8 години, два средни управленски мандата, обеднява с 10%. Недостатъка на тезата му беше, че говореше пред българи, бошняци, сърби и македонци. И ние го гледахме много широко опулени и казахме, извинете, при 10, 15, 25, 30, как стоят нещата? Той се усмихне и каза, аз съм работил във вашите държави и чудесно знам за какво става дума. Не ги използвах обаче, когато развивах работата си, когато развивах тезата си, по една проста причина и тя е, че при 10% софтуера се чупи. И софтуера не се чупи, защото е грешен, а се чупи, защото вече не може да става дума за обществено богатство, което да намалява. Когато корупцията в едно общество надмине 10%, то вече не губи богатство, то вече копае дъното. То затъва в бедност, последиците могат да бъдат само две. Крайна бедност и хиперинфлация или дългова спирала. В Южна Европа видяхме дълговата спирала, в България от края на 90-те години видяхме крайната бедност и хиперинфлацията. В почти цяла Африка, за съжаление, до ден днешен виждаме и двете комбинирани. Там нивата на кражби на бюджетни средства се отпоряха на 75-80%. И държавите продължават да съществуват. Това е нотка на оптимизъм в цялата работа. Те не изчезват, но шанс им да забогатеят наистина, наистина става нулев. Има две групи мерки, на които трябва да се даде силен тласък, за да може да се опровергае твърдението, че няма да се оправи. За да може да се отлепи, за да може да се тръгне нагоре. Първите са спешни. И те са реформата в правосъдието, началото на същинска борба с корупцията и, парадоксално или не, пенсионната реформа. Без балансиране на пенсионната система, българският бюджет
не може да отлепи в достатъчна степен, за да има ресурс да развива други политики. Дефицитът на пенсионната система в България е по-голям от бюджетния дефицит, който Европейския съюз и Маастрихтските правила разрешават на България. Това означава, че докато не балансира пенсионната система, тя няма никакъв инструмент да играе, грубо казано, с бюджетни средства. Тоест да пренасочва в различни сфери, в които в този момент смята, че известна инвестиция би дала голямо предимство. Не мисля, че е необходимо да говоря дълго на база на това, което казах до момента, защо борбата с корупцията е задължително начало. Няма да има видим резултат от промените в другите сфери на живота. Нито от реформата в образованието и науката, нито от реформата в здравето, докато вратата за крадене в страната стои широко отворена. Можем да обсъждаме модели. Не съм дошъл пред вас да влизам в полемика с Борисов, дали така наречения румънски модел е нещо добро или е нещо лошо. Ясно е, че ние в Реформаторския блок смятаме, че е добро. Ясно е, че ГЕРБ не го приема. Предмет на дълги разговори за напред е това нещо. Но резултатът, независимо от модела, който изберем, резултатът трябва да е наличен. Действаща прокуратура, независим съд и основателен страх в управляващите администрацията, че корупционните престъпления не са безнаказани. Докато го няма основателния страх, ще има корупцията, защото тя, за съжаление, вече е вкоренена традиция в българското общество. Тя няма да ни напусне на ценностна база. На ценностна база ние започваме да я приемаме и да я одобряваме. Не играе морковът, ще трябва да играе тоягата, иначе нещата няма да потръгнат. В средносрочен план обаче тези неща няма да са достатъчни. В средносрочен план има един голям въпрос, който задължително трябва да обсъдим, и това е същинската административна реформа, изграждането на модерна администрация, която на първо място да отговаря на 6 милионна България, която е на хоризонт. Ние не можем да имаме по-голяма администрация от тази на 9 милионна, тотално централизирана и разчитаща за всичко на държавата България, в една 6 милионна с частна собственост и разчитаща за страшно много неща на частната инициатива, а не на държавата България. Така че администрацията ни трябва да бъде радикално преструктурирана и намалена. Тя трябва обаче да бъде и много по-ефективна, и тук електронното правителство е само един елемент от разговора, който задължително трябва да водим. Тя трябва да бъде поетапно, казвам поетапно, защото е ясно, че няма как, за съжаление, да стане бързо, департизирана. Държавната администрация не може да бъде място, на което функционерите на управляващите партии намират работа, когато са затруднени, или по-лошо, а когато търсят възможност да упражняват политическата корупция. Дълбоката партизация на администрацията, това, което ни преследва от края на 19 век и се нарича с хубавите думи партизанщина или шуробаджанащина, е огромна врата към корупцията. Защото част от партийните функционери се стремят към място в администрацията, просто защото не са намерили друга подходяща работа и може би дори нямат качествата за друга подходяща работа. Когато обаче търсят, те обещават на партиите си. Това е начинът, по който работи, и вярвайте ми, за последните 6 месеца научих страшно много за него. Те обещават на партиите си допълнителни блага и привилегии от това, че ще назначат свои хора във властта. Т.е. представляват важна, в голяма степен първа брънка от веригата на политическата корупция, която завършва на финала с големите кражби от типа на Южен поток и други скандални случаи, които сме виждали. Макар в напълно различен мащаб, това накрая се оказват едни и същи проблеми. Освен административната реформа, България трябва да е готова да тръгне и към смела, едновременна или ако не едновременна, то поне съгласувана реформа на образованието и на трудовия пазар. По отношение на образованието няма да навлизам в дълбочина, защото това е тема, която изисква сама по себе си часове и часове, но и защото много от тези, и правилни, и неправилни, в медийното пространство се чуват. Аз разчитам, че в другия вторник, точно след една седмица, министър Танев ще бъде готов с една наистина солидна цялостна концепция, както за подобряване на качеството на българското образование, така и за по-силна връзка
между него и бизнеса и пазара на труда, така и за по-голяма ефективност на цялата система. Тогава ще можем вече надълго и на широко да обсъждаме един същински еднороден, мен това много ми хареса, вътрешно еднороден и съгласуван, вътрешно логичен комплекс от мерки. А за пазара на труда обаче в България никой не говори. Ние непрекъснато говорим, че образованието не отговаря на нуждите на пазара на труда, само че изобщо не говорим за това, че нормите на пазара на труда и трудовото законодателство много по-драматично не отговарят на съвременните условия и съвременните изисквания на българския бизнес. Защото да говорим колко е лошо образованието, не ни носи абсолютно никакви негативи. Това е една обикновена дъвка, която дъвчем постоянно, която не е и чак толкова вярна. Когато обаче да започнем да говорим за регулациите на трудовия пазар, тогава много усилено започваме да дразним профсъюзи. Аз си позволявам, тъй като съм се занимавал с социалната политика на партията вече 6 години, и тъй като съм в приятелски, изключително конструктивни отношения с повечето от лидерите на българските профсъюзи, да кажа нещата направо. Те трябва да приемат нуждата от сериозна промяна на трудовия пазар. Германия, непрекъснато говорим как мина през кризата с минимална безработица. Но никога не говорим какво стана в Германия преди кризата. А може би защото не искаме да даваме прекален кредит на едно социал-демократическо правителство, но истината е, че тогавашният министър на труда и икономиката, Шрёдер, създаде така нареченото мега-министерство на труда и икономиката, създаде условията Германия да мине през кризата без безработица. Създаде условията всеки човек, който иска да работи, да може да работи. Понякога 1 час седмично. Понякога са 8 часа седмично. Понякога са 40 часа седмично. Понякога е постоянен договор. Понякога е договор с агенция за временна заетост, която ти звъни само като има възможност. Понякога са така наречените small jobs. Неща, които се вършат в къщи, неща, които се вършат на силно ограничено време. Но Германия създаде възможността всеки да може да стъпи на пазара на труда, толкова колкото в момента той и пазара на труда могат взаимно да си позволят. Това помогна изключително много на малкия бизнес, задържа го на повърхността, когато в много съседни държави потъваше. Това помогна обаче изключително много на хората, които си търсят работа. Наистина, профсъюзите винаги реагират, защото не е в интерес на тези, които днес имат работа. Но тук трябва да поставим много ясно ценностния въпрос и да дадем една от дефинициите на дясна политика, защото дясно не е нито празна дума, нито значи единствено някаква семейна биография, нито значи единствено желание за по-динамична и по-отворена към бизнеса политика. Дясното не е асоциално, то има своя възглед за социалност. И то е, че нуждите на този, който не може да си намери работа, са първостепенни. Ние първо трябва да гледаме тези, които са в най-тежко положение, а не в името на тези, които днес работят, да правим невъзможно тези, които днес не работят, да започнат работа утре. Това е един огромен дебат, който трябва да имаме смелостта да започнем, защото българския кодекс на труда, извинете, е писан за кремиковци, но кремиковци отдавна го няма и той е по чисто икономически причини, а не защото е бил продаден за 1 долар. Той е продаден за 1 долар, защото е дължал вече толкова 100 милиона долара поради икономическа неефективност, че не е имало друг шанс. Но кремиковци го няма. А има кодекс на труда, който е писан за кремиковци. А хората, които се занимават с семейен бизнес, хората, които се занимават с софтуерен бизнес, хората, които се занимават с аутсорсинг, хората, които занимават с кол-центрове, полагат неимоверни усилия, за да могат някакси през някакви странични вратички да влязат в регулациите на кодекса на труда и накрая пак не успяват и отново идва инспекцията по труда и отново ги глобява. Докато по същото време, същата тази инспекция на труда не успява да осигури сигурността нито на миньорите, нито на строителните работници, което в крайна сметка са и простите задължения, заради което съществува. Не да види дали на софтуерния инженер между смените му имало 8 часа или 9 часа, а да види дали си наследяват бутушите миньорите от баща на син в минал рано. Само че
Истината е, че актове за нарушено работно време в софтуерния бизнес има всеки ден, а за това, че хората гинат по мините, по една или друга причина продължава да няма. Така че това е въпрос, към който наистина трябва да се отнесем доста скоро, много сериозно и много твърдо. Не на последно място, започнах с това, че България се превръща в емигрантска нация. И с това, че в никакъв случай не трябва да драматизираме този факт. Ние трябва много внимателно да използваме факта, че една голяма част от българските граждани в момента получават същото или по-добро образование, знаят очевидно средно повече езици, растат децата им в една среда на много по-голяма законност от тази, която срещат тук, и голяма част от тях работят при по-добра и по-установена традиционна трудова етика. Една част от българите, голяма, е избрала да се развива по правилата на Западна Европа, и ако ние не можем да използваме този потенциал, значи нещо много сме сбъркали в развитието на обществото си. Не говоря за това да се върнат децата ни от чужбина. Пореден шаблон. Ако България е в непрекъснат контакт с тях и ако тя се променя достатъчно бързо, те не само ще се върнат, техните работодатели в чужбина ще ги изпратят тук в командировка, общо взето на сила, защото знаенето на български език е едно доста рядко качество в държавите от Западна Европа. И ако един добър софтуерен инженер знае български език и неговата компания открива клон в България, шансът това наше дете да се върне в България става огромен, и то е по силата на неговите трудови правоотношения с неговата фирма, а не защото някой в България се е разплакал и го е повикал по националната телевизия, канал БНТ Свят. Това са просто различни неща. Но темата за единството на българската нация, както на различните етноси и социални групи вътре в страната, така и на българите, живеещи в България и живеещи основно страните от Европейския съюз, където между другото също има изключително много български роми, турци и мюсюлмани, така че темата за единство и като нация седи със същата сила. Това са големите въпроси и задачи пред българската нация. Това е и съвременният прочит на българския патриотизъм. И тук има древни неща, с които може да се започне лесно. И не е само електронното гласуване, въпреки че е изключително важно. Не са само електронните граждански услуги за хора, живеещи в чужбина, въпреки че и те са много важни. Изключително важно е, на фона на общите разговори за образователния ни бюджет, да видим какво може да се отдели за българските училища в чужбина. Защото като ходих на среща с нашите сънародници в Амстердам, бях приятно шокиран, нарочно не използвам изненадан, защото беше по-силно, когато ми показаха българското неделно училище в Амстердам, което на всичкото отгоре се плаща, държавата успява съвсем малко да помогне, и в което българските циганчета от Амстердам, родителите им ги пращат всяка Божа неделя с огромно желание и с мерак те да научат български език и да не късат връзки с родината си. Абсолютно преборвайки по този начин всичките глупави стереотипи, че българското общество има части, които не желаят да се образоват. При подходящи условия, при подходящата култура и качество на живот, България, и слава Богу, такива граждани няма, и надявам се ще дойде ден, когато няма да има. И за да завърша, ще кажа нещо позитивно и нещо, което е отворено към бъдещето, с надежда да стане позитивно. Добрата новина е, че по основните неща, за които говорих, България вече се работи стабилно. Аз вярвам, че правосъдната реформа в своята най-съществена основна част ще мине през българския парламент, дори като конституционна промяна, за да стане необратима. Вярвам, че ще успеем да съберем мнозинство, защото след като изпълнихме непосилната задача за 2 години да превърнем правосъдието от тема за малци на граждански активисти и експерти в първостепенна тема за цялата българска политика, в по-важна тема от доходите и работните места, ще успеем да притиснем и колегите си от опозицията да се покажат не като противници на правосъдната реформа, а като нейни привърженици. Защото те ще платят много тежка, може би непосилна политическа цена, ако направят другия избор. Защото общественото мнение е вече обърнато.
това нещо го постигнахме. На второ място, много сериозно се работи по пенсионната реформа. Има изключително разумно, балансирано, макар и за моя вкус недостатъчно предложение на Социалното министерство и то събира в момента също една сравнително широка подкрепа. Добре ще бъде, ако тази подкрепа значително надхвърли рамките на парламентарното мнозинство, защото за да е успешна една пенсионна политика, тя трябва преди всичко да е устойчива. Хората трябва да знаят кога и при какви условия ще могат да се пенсионират, за да имат поне някакво насърчение да си внасят пенсионните вноски в реален размер. А тук искам да споделя нещо, което ми прави наистина много лошо впечатление. И то беше, че в деня, в който успяхме да разкараме някакви протежета на ДПС от вътрешно министерство, излезе господин Местан и каза ми в този парламент мнозинство за пенсионна реформа не може да се намери. Тоест постави подкрепата на част от опозицията за пенсионната реформа във връзка с влиянието и в службите за сигурност. Търгува нещо, което ние знаем отлично, че те като експерти, и то съвсем не е лоша част от тях, извинете, по отношение на осигурителните системи подкрепят, но каза, че няма да го подкрепи, защото не му харесва, че губят позиции в ДАНС. Това е модел на политика, с който България трябва да скъса и това е следващата част от моето заключение. Има два проблема, с които сякаш започваме много бавно да се справяме, а те са дългогодишни. Те са противопоставянето и нетърпението в българската политика. Преди няколко дни приключих, не знам за кой път, с четенето на Строителите на съвременна България. Аз за първи път съм ги чел някъде на 16, на 17. В момента със съвсем други очи ги виждам. И това, което днес ми направи много по-силно впечатление, отколкото ми е правило преди, е факта, че броени седмици след Съединението на България и победата в сръбско-българската война, българското общество вече е раздрано от обичайната си форма на тотална политическа конфронтация. Атаките срещу княза, който току-що е обединил страната и спечелил по чудоден почти начин една война, срещу правителството, което е било в целия този период, между политическите партии достигат ниво на това съединението в част от българската преса да се обявява за национално предателство, постигнатия мирен договор след сръбско-българската война да се представя за национален погром и оттам нататък вече множество по-меки квалификации, между които взаимните обвинения в убийство са само част от упражнението. Остатък от това е ето това поведение на господин Местан да каже, аз няма да подкрепя една национална реформа, която споделям като мерки, защото искам да покажа колко лошо е правителството. И другото нещо, нетърпението. Очакването, че по някакъв начин, чрез радикална обществена конфронтация, в България могат да се получат незабавни резултати във всички сфери на живота. България нито обществените настроения са такива, нито балансът в обществото е такъв, нито резултатите от изборите показват такава възможност. Искането да се влезе на тежка конфронтация от типа на защото Вежди Рашидов е простак, трябва да напуснете правителството, извинете, не може да бъде причина да се напусне правителството това, че някой се е държал като простак. Може да бъде причина за сериозен разговор, може да бъде причина за сериозна критика. Но не може да бъде причина да се разруши едно управление. Защото определени реформи не стават за две седмици. Трябва да се излезе на улицата. И какво като излезем на улицата? И как ще станат тези реформи, при положение, че ние до момента сме успяли да консолидираме 10% подкрепа около тях? Аз ви казах, две години бяха нужни за 9% подкрепа за правосъдната реформа да станат 73%. Сигурно и за други неща, ще трябват 2 или 3 години, а някои от тях не са толкова безспорни. А подобен политически радикализъм, характерен за българската политика и преди комунизма, и след комунизма, характерен и по време на комунизма, но от позиция на властта и сопата, всъщност те това правят през цялото време, решават проблеми по този начин. Подобен политически радикализъм е просто искане за революция.
От хората, които го отправят към мен, аз очаквам примери за успешни революции. Дошъл съм пред вас да говоря като реформатор, което е в голяма степен обратното на революционер. Ние сме свикнали на антитезата, революция, реакция, но тя не е същинска антитеза. Антитезата е революция или спокойна, упорита, бавна промяна. Ама действало зле на реформаторския блок. Ма то ние затова сме властта, за да ни действа зле. И ние, и ГЕРБ, и който е сега властта. Утре, като дойдат във властта леви, други либерали и така нататък, те ще правят неща, дай Боже, които ще им действат зле на популярността. Това е начинът, по който върви политиката. И на свой ред ще паднат от власт. Но наистина се надявам, че бавно и полека в България на мястото на противопоставянето ще се появят форми на трезво сътрудничество между хора с различни виждания, цели, а често пъти и различни ценности, а на мястото на нетърпението ще се появи едно съвсем друго качество. Качеството нетърпимост. Не омраза и конфронтация с политическия противник, а категорична нетърпимост към корупцията и шурабаджанащината и при него, и при теб. Защото във всеки парламент, и вчера, и днес, и утре, ще има хора, които се борят за реформи и които хора, които се борят за да се обогатят. И те са във всяка една отделна парламентарна група. И пътя на нетърпимост към корупцията, но търпимост към политическия опонент е пътя хората, които се борят за промяна и по-добро управление, постепенно да станат толкова ключово мнозинство във всички отделни групи на Народното събрание, че другите лека по лека при провеждане на ключови избори да останат без значение. Това беше от мен и съм на разположение за всякакви въпроси.